бяло, зелено и червено чеверме. Окупация като радост за банани. Никога не оставяйте червеното най-долу за кръвта на викащите преди вас за справедливост, покрита най-отгоре с бялото петно. На липсваща история. Липсваща история. Изучава ли се близката история и защо бялото петно е толкова удобно? Бялото петно е за червената история, която продължава и през 2026 от новата ера или 7531 година от началото. Започнало през 866 година срещу теб. История след 1944 след 1923 след 1991 поредица. История след 1878 за окупация. За държава без българска делегация при основаването й, бялото петно не е синьото небе отгоре. Символът на облаци, вятър и мъгла е в сивото на белите петна. Имаше забрана преди време, за българи и кучета забранено влизането, преминаването през анклави за забравилите, че буквално нямаш нищо. Ти нямаш нищо. Живееш някак, може би, въздух под налягане заради агресивна, безмилостна, жестока пропаганда срещу теб в цветове и знамена от цветната палитра, на песни и традиционни танци като срам заради мерзост. На позор върху открити, традиционни рани. Посипани са тежки рани с традиционна сол. Хляб и сол, за покорната глава. На мълчаливи агнета, с отсечена глава, или агресивни, като плъхове, бастисани. Когато всичко е загубено, а ти танцуваш. Често до припадък кокали подскачат в звуков ритъм на преплетени крака. Вместо да се изправят върху робската си психика. Но започнала далеч преди турско или османско, каквото е внушението. Османската империя замразява гнилостни процеси. Гнилостни процеси. Загниването е заради побългарени области на територия. Разпокъсани заради власт на типична алчност. Психопатична алчност. И чуждото е мое. Бесове на бикове за вътрешните гласове се избиват и нападат, като животни. Типажът е българин да те налази от най-коварните животни, безмилостни сатрапи, безпощадни зверове. Мъжка или женска кълка, заради загниване, е изгубена втората държава 1185-1396 като опит за просъществуване, за битие. За спокойствие. Да има нещо българско, далеч преди изречението за «народа», през 1875 този факт е математика за истината. На истинското време, през 1878 ледникът освобождава същата материя, наречена «държава», върху гнилостни процеси, започнали далеч преди времето на замразяване. Ледникът освобождава гнилостни процеси. Замразена, мъртвата материя, се събужда. Събуждането го наричат освобождение, въпреки, че означава окупация. Това е математика. Документите говорят за окупация, за окупационна власт. Назначава се Централна банка, като място за окупационен фонд на същата трапеза. Окупацията продължава. Бананите се радват. Втора част. Опит за летене винаги е имало. Жадуващи са давали живота си. Гладни за живот са подарявали каквото имат. За да се достигне до края на третата държава не случила на същия народ. След размразяването, насядали са тумба кукумявки върху теб като узурпатори на власт, задръглив апендикс, наложен по традиция заради зелено чеверме по всяко време борещо се във враждебна сянка на среда. Да не бъде забелязано, изобличено, пази Боже и показано. Зелена е ливадата, зелена е реколтата, зелена е тревата. Кръвта отдолу вика заради бялото петно върху реколтата. Червената история е заради тревата. Червената история е заради ливада. След изречението за «народа» като синдром, този факт е отбелязан като екзистенциално, фекално естество. За излаган етнос от предишния народ с държава.
Заради размразена психика далеч преди да се родиш, която носи като змия зловреден, негативен код към бъдещето. Традиционно, който се пренася. По традиция, на навика на богобореца, колкото и да се кръстиш, бесовете в теб са наясно. Нямаш нищо, защото си загубил, а буквално всичко по традиция, на същото. А животът продължава. С теб или без теб. A, R, H, E, A, O, R, G.